Доктор Константин Тренчев е роден в Стара Загора. Завършва френски колеж в Алжир, а през 1982 се дипломира във Висшия медицински институт в София. Работил е като асистент по анатомия, хистология, ембриология, а по-късно по обща и клинична патология във ВМИ Стара Загора. Бил е и лекар в бърза помощ, както и анатомопатолог. Преди 1989 заедно с още няколко български дисиденти развива дейност в Независимото дружество за защита правата на човек. На 34-тия му рожден ден, 8 февруари 1989 година, доктор Тренчев и няколко негови приятели решават да създадат опозиционна организация под формата на профсъюз. През първите месеци Конфедерацията на труда подкрепа разпространява информация за своето съществуване чрез емисиите на радиостанциите Свободна Европа, Deutsche Welle и BBC. Легалната история на подкрепа започва след 10 ноември 1989. През 1993 година синдикатът вече има численост от над 50 000 души, а през 2004 е призната за представителна организация на национално равнище. Като президент на подкрепа, доктор Константин Тренчев е един от основателите на СДС и участник в Кръглата маса. След идването на власт на СДС през октомври 1991, подкрепа напуска коалицията, за да води независима синдикална политика. Доктор Константин Тренчев е един от заподозрените за палежа на партийния дом на 29 август 1990 година. Действително, той сред обществените фигури участвали в събитията около опожарената сграда. До обвинение обаче не се стига, а синдикалистът все още е убеден, че зад пожара стои управляващата тогава комунистическа партия. По случай 50-годишния му юбилей и заради заслугите му в обществения живот през 2005-та, доктор Константин Тренчев е награден с най-високото държавно отличие – Орден Стара планина, първа степен. Миналата година той беше преизбран за президент на подкрепа и е начело на синдиката вече 22 години. Добро утро, доктор Тренчев! Добро утро на вас и на вашите зрители, но има някои неточности в представянето. Да ги изчистим, да. Да, учил съм колеж извън България, но не съм завършил там. Учих като малък, там учих френски. Не е лошо френски учи човек. Второ, повторихте за патологоанатомията. Аз бях асистент по патологоанатомия, защото казахте и патологоанатом. То е едно и също, всъщност два пъти го повторихте. Имаше и някои други така малки неточности за партийния дом. Да, държа на тази си позиция, че той беше запален от комунистическия режим. Оправдан ли сте по това дело? Да, да, всички практически бяха уневинени. 2004, ако не се лъжа, той и за вас имаше някакви приказки. Аз бях свидетел, доктор Тренчев. Да. А що се касае до представителността на синдиката, ние сме представителни от 90-та година, господин Кошлуков, защото тогава аз, Кръстьо Петков, беше на КНСБ. Имаше един работодател, който отдавна не съм го виждал, и Андрей Луканов подписахме първото, тъй да се каже, споразумение между бизнеса и труда, което стана и държавата. Стана основа за тристранката. И така стана тристранния съвет, тъй че от тогава винаги ние и КНСБ сме били представител на синдиката. Точно така. Това е само като едно уточнение, но тъй като историята е богата, може така да се... Тази седмица има и други исторически дати, ще поговорим за тях по-късно. Навършиха се 22 години от рождения ден на СДС, учредяването на СДС. Да, но първо да ви попитам. Взехте ли общо решение за национални протести с КНСБ? Казахте, да, че започва национална стачка, след това казахте, че отлагате. Вижте, господин Кошлуков, много пъти съм обяснявал на журналистите, че се смесват понятията. Аз ги уважавам. Значи, когато един човек, група хора или огромни групи хора са недоволни от нещо, една от формите да изразят недоволство си е чрез протест. Той може да има много форми. Стачката е една от формите на протест. Съгласен и несъгласие. Стачката е регламентирана форма на протест. В закона е разписано какво се прави, но най-общо това значи прекратяване на работа. Както сега има... Никой не спори, доктор Тренчев, за това. Не, защото много често журналистите питат, да кажем, ние правиме шествие, те казват, нали, стачка, което не е коректно. И за това въпросът ми е точен. Имате ли, да, решение за национална стачка? Ние считаме, че с своите действия по промяна на пенсионния модел, защото аз понятието реформа го използвам
изключително пестеливо, тъй като в него се крие позитивизъм. Да направиш реформа, значи да промениш нещо към по-добро. Ти можеш да промениш всичко и да стане по-лошо. Между другото, ние двамата сме се нагледали на такива промени, които почти винаги бяха лансирани пред обществото под така понятието реформа. А в случая промяната на пенсионния модел ние не приемаме, защото един пенсионен фонд, господин Кошлуков, може да бъде увеличен по два начина или комбинация от двата начина. Когато дава по-малко пенсии, т.е. на изхода, и когато влизат повече пари на входа. Ние застъпваме тезата, че трябва да влизат повече пари на входа. Дали сме достатъчно аргументи, ще ви кажа някои от тях. И считаме, че тази икономия на изхода, която се прави с вдигане на пенсионната възраст, нали, не се налага, защото от другите мерки могат да влязат много повече да средства. Да ви попитам обаче, тъй като има демографска промяна на структурата на населението, застаряващото част от него е все по-голяма, по-малко млади хора се раждат и като добавим и емиграцията, сигурно тежестта на хората, които се пенсионират, трябва да получават пенсии спрямо работещите, се увеличава. Не трябва ли да помислим и за вдигане на възрастта и на стажа? Не го ли прати в Европа така? Аз мисля, господин Кошлуков, че под влияние на огромния медия натиск в обществото се разпространява тезата, че не е правено нищо в пенсионната система. Това мисля, че е абсолютно погрешно. Дълбоко невярно, защото ще ви кажа, че от 2000-та година, когато се промени коренно модела на пенсионна система, и между другото нещата бяха балансирани като пари, възрастта за пенсиониране на жените се увеличи с цели 5 години. За 9 години 5 години. Така представете си колко стръмно увеличение, а осигурителният им стаж, което е много важен показател, колко години трябва да работиш, с цели 14 години. За мъжете, респективно с 3 години възрастта за 9 години се увеличи и осигурителният стаж с 12 години. Да, знам и тези цифри. Доктор. Миналата година с много сериозни усилия, с много взаимни компромиси, се разбрахме, че трябва да се реформира и пенсионния модел към онази дата. Много приказки, много изчисления, много сметки. Самия Бойко Борисов обяви тържествено. Ето, разбрахме се, сложихме една солидна база пред развитието на пенсионната система. Каква? Кажете ми основните неща, за които се разбрахте. По колко тогава се разбрахте да се качва възрастта? Ние се разбрахме да започнем увеличаване на осигурителния стаж плавно, така както се прави във всички страни, за които се позовавате. И второ, пенсионната възраст също да започне да се качва, но много по-късно, защото именно това, и пак плавно, това увеличение беше съобразено точно с демографските показатели, които са официални и са от официални инстанции. Нещо повече, господин Кошлуков, вие може да решите в, да кажем, една африканска държава, да направите 65 години пенсионната възраст, но там, за съжаление, хората живеят по 50 години. Тоест, трябва да се съобразяваме и с това каква е продължителността на живота, защото ако правим аналогия с Запада, с този модел, за който ние се борехме и предполагам ще стане дума, защото тогава това ни беше в главата, искаме да сме като Западна Европа, и все още мисля, като най-доброто, което не е съвършено, но по-добро няма и смислено, трябва да сравняваме всички показатели. Ние взимаме пенсионната възраст там и казваме, трябва да станем като тях. Да, трябва да станем като тях, но нека да видим как са и другите параметри. Това ли е? Защото по възраст ние сме много по-назад. Нашите хора умират много по-рано. И жените, и мъжете. Второ, условията на труд там са много различни, а не говоря за възнаграждението, което е все пак едно мерило какъв живот води човека. Това ли ви е основната критика към Дянков и миналата година основната на Конгреса? Основната критика е, че дефицита в НОИ може много по-ефективно да бъде намален с други мерки на входа, отколкото с една мярка, от която има само мъка и страдание на изхода, а именно вдигане сега, веднага и то много рязко, както искаха с една година,
на пенсионната възраст. Защото една мярка мога да ви кажа, от която, значи, от тези пари другата година, когато започне това увеличение, ще се спестят някъде около 8 милиона. Значи, че се виждам. Единият пък каза 30, другия път 300. Не, това е вече 30 с кумулиран ефект за трите години. Докато ако се вдигне тъй наречения таван на пенсиите, да приемем, че някакъв бизнесмен, да кажем, взима 5000 заплата. Този човек на днешна дата може да се осигурява върху 2000. Колкото и да изкарва. Нали? Ако, примерно, дигнем възможността този човек да се осигурява на 3000, не на 3000, хайде да има някакъв таван, ще влязат над 120 милиона. Позволете ми да ви опонирам, няма да влязат. Ще ви кажа защо според мен. А що, че ги скрие? Не, защото не вярва, че трябва да се осигурява на 5000, понеже парите, които ще плати, няма да ги получи като пенсия, поради начина, по който се изчисляват пенсиите. Защото когато се осигуряваш повече и даваш повече на държавата, се оказва, че пълниш дупки за хора, които не са се осигурявали, оказва, че парите отиват в други посоки. И хората не вярват на самата пенсионна система, казва, за какво да ги плащам парите там. Ма те сега съвсем ще се разколебаят, защото те не знаят колко години ще се пенсионират и утре какво ще им дойде на къла. Добре, а миналата година, когато протестирах студенти и БАН и така нататък, вие казахте, че Дянков е проблем и цитирам ви, на този човек нещо му става, съм е изперкал. Да. Това ли е проблема с кабинета? Но не го казвам само аз. Аз ще ви оставя, господин Кошлуков, една диагноза, бих казал, от професор, който никой не може да упрекне в некомпетентност по пенсионната система, и той се казва Христосков. Бивши шеф на НОИ. Ето, давам ви го, човека казва, Дянков е болен. Не го казвам аз като лекар, макар че имам по-големи основания да разсъждавам, нали, с медицински категории. Ето, той го казва, човека се аргументира прекрасно, нали, и затова ви го оставям. Аз мисля, че финансово-икономическата политика, която провежда кабинета, чийто архитект е Дянков, е дълбоко погрешна и копае гроб на целия кабинет и парламент. И това съм го споделял с много министри, с премиера, споделял съм го и с депутати. Какво особено ви сега, в тези разговори? Особено сега на преговорите в Народното събрание, когато бяхме струпали хората, започнаха преговори, знаете, за огромния митинг. Аз мога да ви кажа, че в частни разговори депутатите ни казаха, този човек ни направи на маймуни. Цитираха ме, че нас, синдикатите, направи на маймуни. Това е вярно. Депутатите ми казват, той ни направи и нас на маймуни. Това е истината. Значи, тази непоследователност ли ви дразни, че мен е така, утре разбира така? Разбира се. Тази непоследователност е и едно от обясненията, защо чуждите инвеститори не идват в България, а тези, които са тук, напускат. Това е едно от обясненията. В политиката трябва да има предвидимост, трябва да има сигурност. Добре, не въпросът е само в ниските заплати и в ниските данъци. Да. Въпросът е в предвидимостта. Някой ще дойде, но той не знае. Утре правилата ще се променят. А знаете, че бизнеса трябва да се опре на нещо стабилно, за да си направи прогнозите. Изключително стабилен и последователен в данъчната политика, консервативен, не иска да ги пипа. Основният конфликт между мен и него, който не е от вчера, всъщност това е, аз започнах първи конфликт с него, е поради нещо много просто. Той иска само да реже разходи, но мисля, че негова работа и задължение е как да привлича приходи. Един финансов министър не може да гледа само да съкръщава разходи. Съгласен съм.